че сега ще имам възможността да го анонсирам. Знаете за световно известния английски историк и телевизионен водещ Бетани Хюс. Тя прави една изключително интересна поредица Съкровищата на света и нашата Деси Жаблянова се срещна с нея. Между другото, Бетани Хюс прави втори филм за България и сега ще видите какво споделя пред Деси за България, какво мисли за нас българите, за нашите традиции, въобще... Ние тук на масата си имаме три съкровища. Нека да я чуем. Да. Ама не са направили филм за нас. Е. Да, но нека да видим Бетани Хюс. Бетани Хюс е историк, писател, автор на телевизионни предавания с много награди. Целта й винаги е била една – да изучава и разказва историята. Тръгва по следите на Буда, Сократ и Конфуций, изучава древната и съвременна история на света и я показва по такъв привлекателен начин, че милионната й аудитория чака с нетърпение всяка среща с нея. Епизодът и за България предизвиква огромен фурор и хиляди тръгват към страната ни, за да се докоснат до древната култура, изкуство и историята ни. Това я провокира да направи и нов епизод. Здравейте! Приятно ми е да се запознаем. За мен е удоволствие, че сте тук. Вашият епизод за България предизвика голяма сензация. Много британци започнаха да купуват билети до България и искат да я посетят. Чувствате ли се посланник на България? I'm an ambassador for history. And I'm an... Аз съм посланник на историята и съм посланник на местата, където се случва тя. Така че се радвам да показвам съкровищата на България, защото това е невероятна страна с невероятна култура. За мен е много вълнуващо като историк да имам достъп до някои от чудесата, които имате тук. Кои три неща препоръчвате на вашите сънародници да видят тук? На хората от Обединеното кралство, които са решили да дойдат в България, бих им препоръчала да отидат до Черно море, за да разгледат някои от древните гръцки селища там. Непременно отидете и разгледайте Варненското злато, тъй като това е най-старото обработвано злато в света. Отидете до красотата на Рила планина, където, както знаете, има много интересна средновековна история за опознаване. И невероятната мозайка в Пловдив също не е за изпускане. Аз искам отново да отида в този град, за да разгледам подробно пластовете на историята там. Сега сте тук, за да заснемете новият си епизод. Какво снимахте до момента? За съжаление, не мога да ви споделя много, но ще кажа, че открих някои невероятни нови места по Черноморието ви. Бяхме и на празника на розата в Казанлък, където научихме интересни факти за традициите, свързани с тези прекрасни цветя. Дори имах възможност да танцувам с царицата на розата. Посетихме и пещерата Магурата, която разказва много от ранната история. Определено се очертава да направим един богат с информация епизод. Here, so it's really varied. Имате българи в екипа си. Намерихте ли нови приятели? Did you find new friends? Yeah, definitely. So we always work with... Да, определено. Ние винаги работим в ко-продукция с хората от страната, в която снимаме. Запознах се с прекрасни хора и намерих нови приятели в България. Вече три пъти идвам тук и ми е много приятно да работим заедно. Yeah, we love working with the Bulgarian team here. Защо е важно да помним миналото? Трябва да помните миналото, защото то е част от нашия живот. Миналото е пълно с преживявания, надежди, страхове, радости, предизвикателства, уроци натрупани през времето от хората. Ако го игнорираме, определено ще ни е трудно да живеем в настоящето. Историята ни дава шанс да се опитаме да разберем миналото и да се получим от него. Изключителна привилегия за всеки от нас, че имаме възможността да видим тези необикновено красиви неща, които са създали предците ни. Наистина е важно да познаваме историята си, културата и археологията, създадена през вековете. Кои са приликите и разликите между българите и англичаните? О, не съм се замислила досега. Тук винаги се чувствам като у дома си. Винаги съм добре приета дори в домовете на непознати за мен хора. Навсякъде ме обгрижваха и имаха желание да ми съдействат. Вие сте наистина много гостоприемни хора. Като разлика бих определила факта, че българите обичат и правят всякакви малки подаръци, където и да отида. Винаги получавам нещо. От книги до хляб. Мисля, че трябва и ние, британците, да вземем пример от вас. Трябва да подобрим нашата култура по отношение на подаръците. Открихте ли нещо специфично по нашите земи? Мисля, че само факта колко богата древна история има по вашите земи е достатъчен. От тук са минали хора от изток и запад. Тук има богата смесица от култури и идеи.
Трябва да подчертая и колко е важна българската независимост, както и страстта, която имате към собствената си история. Така че това определено е изключителна комбинация от идентичността ви и влиянието, което имате от всички точки на компаса. Какви са уроците от миналото, които все още не сме научили? Мисля, че има един наистина прост урок, от който човешкото общество се нуждае, и то е, че всичко се нарежда, ако има любов. Много е лесно да се ядосаш и да се разстроиш, но всъщност, ако отделиш малко време, за да си поемеш дъх, в повечето случаи нещата се изясняват. И това, което виждам в историята, гледайки назад през хиляди години, е, че всъщност ние сме много добри в решаването на проблеми. Добри сме в създаването на проблеми, но в същото време и в разрешаването им. И ако не бяхме толкова добри в решаването им, днес нямаше да сме тук като вид. Така че винаги трябва да отделяте малко време, за да си поемете дъх, да използвате мозъка си и да не забравяте да общувате с другите, преди всичко с любов. Тогава се случват нещата по правилния начин. Ако България беше човек, какъв щеше да е? If Bulgaria was a person, yes. What would Bulgaria be? Това е наистина интересен въпрос. Не мисля, че бих я определила като човек, а по-скоро като една от онези удивителни древни богини-майки. Тя е едно красиво, плодородно място с толкова много история, където се преплитат култури, гостоприемство и вечността. Вие сте докоснали толкова много древни предмети по цял свят. Какво е чувството? За мен като историк е привилегия да имам този достъп по целия свят до различни археологически обекти и до различни артефакти, тъй като когато ги докосна, чувството е несравнимо. Като държах в ръцете си варненското злато, имах усещането, че съм се хванала за ръце с миналото, с някой, който е живял не преди векове, а преди хиляди години. Аз се чувствам много свързана с хората от миналото и като историк никога не съм се чувствала самотна. Винаги ги има тези невероятни герои, които са преживели времето, които също са в живота ни. Вие определено знаете много за българската история, със сигурност повече и от мен. Искам да ви покажа този предмет тук. Няма как да не се впечатлите от него. Това е невероятно. Мисля следващия път да му отделя специално внимание, защото той говори за живота на едно общество и какъв смисъл е имал и символ за тях е бил. А имала ли сте пътуване през историята, което ви е плашило? Да, определено. Това са етапите в историята, когато хората са решавали да дадат приоритет на войната. Избирали са я пред мира. Аз не искам да ги съдя за решенията им, но определено те не са дали нищо добро. Тези етапи, в които обществото се е разпадало. Не харесвам избора да мразиш вместо да обичаш. Това е страшно. Ето такива моменти в историята винаги ме плашат. Страхотен материал е направила Деси, да. Страхотен, виж такъв интерес предизвиква нашата история от чужденците, а ние, за съжаление, не сме много внимателни по отношение на историята. На мен обаче повече ми харесва това, че този и такъв тип материали събират много повече туристи и изпращат насам, отколкото на онзи, дето го биха в Швеция. Да. I show speed. Да, да, но този. Да. Това нещо, което ето тук спорихме, говорихме гръцки ли са, тракийски ли са нещата, а пък ние наистина има неща, които наистина с които може да се гордеем. Тракийците защо да спориме? Защото те нямат азбука, те пишат на гръцки. Докато ние си имаме азбука, създадени от нас, нали, поръчена. Това е малко по-късно обаче. Това е доста по-късно, но става просто, че имаме неща, за които наистина може да се гордеем. Аз вярвам, че ние сме велик народ. Аз също между другото... И ти си доказателство за това нещо. Всички тук сме. Но най-хубавото... Подари му покана, моля те, за това. Най-хубавото беше това, че, което каза Бетани Хюс, че всичко се подрежда, когато има любов. И, да. Жоре, това към теб го пращам, защото знам, че ти искаш всичко да кажеш нещо. Всичко ме води към теб. Следвам слеха ти. Чакай, че много талант по мен. Аз чувствам малко не на място. Колеги, както каза Юли, има с какво се гордеем. Конкретно и нашето предаване, защото ще се върнем 23 години назад, когато Гала прави едно интервю с великолепният Руши Видинлиев, който тък му е спял, кое парче, всичко се връща. И в последствие наистина разбрахте, че и ДДС-то, и Бумеранга, и бившите гаджета се връщат. От Руши го разбрахме. Дайте да видим какво още имаше да ни каже той преди 23 години, веднага след рекламите. Руши! Голям парче.